Какво ста, хора? Пак сте с нас. Това ще са реклами отново. Преди са... Чакайте само да ви кажа с колко. За 3 седмици сме събрали 12 абоната. Продължаваме да снимаме. Който иска реклама, но този път трябва задължително да сте се абонирали. Аз ще проверя. Трябва задължително да сте лайкнали клипа. Долу в описанието ще има всички стъпки, как да се запишете за рекламите. Само трябва да лайкнете клипа и да се абонирате. И да напишете даже може само запис или аз искам реклама. Ако не знаете, Цени Пени се е абонирал за мен. Сега ще ви покажа. Това е доста голямо постижение. Даже преди много време. Ето, преди 1 месец Цени Пени се е абонирал за мен. И Rocky Gaming. Какво друго да кажа? Този клип иначе трябваше да е един къде е 40 минути клип, но се прецака и е 19 само секунди. Но събрахме 10 лайка. И 20 лайка. Само ако ти нещо си 8000 гледаш този клип, моля те кажи ми какво означава Теодор. Да, аз се казвам така, но... Тук ревютата... Вече 3 лайка, доста гледания, само на драк. Само пак си 3 лайка. Това си е доста добро. С 40 абоната, иначе съм виждал хора, къде имат 300-400, къде нямат никакъв лайка, само дислайкове. Да. Вече има 4 лайка и 3 дислайка. Само... добре. Може да пишете съб със съб, ако искате. Аз не искам често. Вече да си направим пак си нещо заглавие. Да си го направим нашо. Вече ще качвам само по 3 клипа на седмица. Съжалявам, ама 3 клипа на седмица ще са по-дълги на игри, вече не само ревюта. Извинете. Всяка седмица ще качвам по 3 клипа. Абонирай се сега. Всяка седмица ще качвам по 3 клипа. Абонирай се сега. Готово да се промена на англиш. Който иска реклама, му напомням, само запишете запис или аз искам реклама. Долу в описанието ще има всички стъпки. Това ще е всичко от клипа. Аз бях Кирил и ще се видиме, когато се видиме.